Сега ще ви покажа едно растение, което аз много харесвам. Това е една тропическа алоказия. Тя идва от Полинезия, от Хаити, Таити. Едно огромно растение. Това е нашия трилистник. Но каква е разликата? Разликата е в цветовете на стеблата и жилките на листата. Погледнете какво жълто обагрене. Това е рядък вид на алоказия. Алоказия лутея. Вижте листята. Красота е. Самите листа са огромни. Погледнете. Дължина около метър. Това е нареченото слоново ухо. Вижте го ухото на слона как се люлее. А височината на растението е близо 2 метра. В природата то може да достигне и много по-големи размери. Има алоказии с височина 4 метра. Най-добре се развиват в саксия, когато са с 3 листа, затова се казва и трилистник. Растението символизира връзката между баба, дъщеря и внучка. 3 листа, които излизат от корена. Ето тук е тръгнал и още един лист, но растението е в земята, така че с 4-5 листа също ще се развива чудесно. Ето вижте тук как е тръгнал следващия лист. Не се е отворил още. Ще се отвори огромен лист, а отдолу от корена има издънки. Тези дънки обикновено се премахват, когато е в саксия, за да не се изтощава растението. Това е една същинска прелест. А корена долу е огромен и в някои острови се яде. Като съставките са му като на картоф. Растението вирее добре и на сянка, и на слънце. Тук му е чудесно, защото е лека сенчица. Погледнете. Оцветяването е забележително. Това е. Показах ви алоказия лутея. Тропическа красота. Възхитителна е.